Здравейте отново, щастлива и успешна нова година за всеки един от вас и продължаваме нашата рубрика с въпросите и темите, които ви вълнуват. Сега Тони Петров е изпратил два въпроса, които да коментираме в нашата рубрика. Първи от тях е как ще се представих аз през следващия сезон, може ли да разкажа нещо повече за този отбор и ще успее ли да спечели точки, да се представя малко по-добре от Мейна. Това е първи въпрос и втори въпрос е кой е човека с костюма около подиума на победителите. Значи първо по отношение на екипа на ХАС. В бровете на нашето списание от последната година направихме, мисля, два материала, свързани с изграждането на отбора, с структурата му, с това как той ще работи през 2016 година. Интересен е този проект, много различен от всичко останало, което е правено до сега в формулата. Дали ще има успех, предстои да видим. Аз лично смятам, че резултатите биха могли да бъдат добри, но съвършено никаква гаранция няма, че отделните звена в този отбор ще се сработят. За какво става дума? Значи първо, ХАС е човек свързан с автомобилния спорт, който има отбори в NASCAR, който познава начина по който работи американски автомобилен спорт. До себе си той има изключително опитен ръководител в лицето на Гюнтер Штайнер, човек от Формула 1, човек от мотоспорт средите в Европа, който познава отлично и обстановката в Формула 1. Проблема при тях е в това, че отбора ще бъде разпилян като структура. Предполагам, че по-голямата част от вас знае, да, една немалка част от елементите в автомобилите ще идват от Италия, ще идват от Маранело, качване, скоростна кутия, задвижваща система. Шасито също ще идва от Италия. Основната база в Европа ще бъде в Бамбер и там, където беше завода на Мейнард до края на 2014 година. Една най-малка част от компонентите обаче, част от изследванията ще се правят и в Съединените щати. Как цялата тази информация ще се събира, ще се координира, как всичко ще се изгражда в централата в Великобритания. Автомобилите ще пристигат на отделните състезания достатъчно добре подготвени. Предстои да видим. Естествено обаче, че силната връзка, която ще има с Ферари, ще помага, защото задвижващата система на Ферари през 2015 година бе добра и правилното използване с постоянния контакт, който ще има между двата отбора, би трябвало да даде едни съвсем не лоши резултати. Но Мейнър, с които със сигурност екипа ще се състезава, ще разполага с задвижваща система на Мерцедес, с компоненти от Уилямс и отбора съвсем няма да е много по-слаб. Така че това съревнование ще е интересно. Опита на Грожан със сигурност ще помогне в развитието на колата, в използването и на конкретни писти, но при всички случаи отбора ще бъде интересен за наблюдаване. От гледна точка на организация, от гледна точка на управление, защото подобен тип съчетаване на работа в Италия с работа в Великобритания, с САЩ, с финансиране от различни други места, които в крайна сметка също ще имат влияние върху това как работи отбора, ще ни даде така доста теми за разговори и за размисъл през новия сезон. Мисля, че ще бъде любопитно наистина да видим това представяне, този нов опит на американците да влезат в формулата. Много подробно, много конкретно, човек по човек, как възникна целият проект ХАС, сме разказали в тези материали, които направихме с сериозни усилия, с пряка връзка от отбора, тъй като те вече имат комуникативен отдел, който е в състояние да изпрати всяка информация за развитието на автомобила. Що се отнася до това, кой човека с костюма, който е около победителите, казва се Александър Молина и за него направихме също специален материал в списанието. Много интересен, той е французин, нищо общо не е имал с автомобилния спорт до момента, до който като студент не започва да помага в организацията на френската Гран При. Говорихме с него, снимахме го по време на едно от състезанията през миналия сезон. Безкрайно любопитна така фигура е той с чувство за хумор, с
определен усет към, към красивото, към детайла, към това, че всяка една церемония трябва да премине много-много внимателно, защото има един куп изисквания на държавния протокол, има много политика при качването на Путин, примерно, на подиума, при влизането му в залата за пилотите, а пък има и много финна работа при организирането на девойките, които трябва да държат табелите на пилотите с знамената и така нататък. Любопитен човек е, който обаче е страшно важен и много близък до Бърни Екълстън, тъй като той е напряко подчинение именно на Бърни. Така че благодаря ви за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.